Скъпи приятели, ето че отново сме заедно. Съжалявам, че доста време не сме се виждали, но поради здравословен проблем не бях в състояние да записвам нови видеа. Днес продължаваме да се потапяме все по-дълбоко и по-дълбоко в книгата Откровение и достигнахме до предпоследното послание, или към църквите, или посланието към Филаделфия. Историята на този град била бурна, динамична. Той многократно е бил разрушаван от мощни земетресения и вулканични изригвания. Вулканичната долина, която окръжавала града, се наричала Ката Калмена, или преведено на български изгорена земя. Този град бил построен по време на управлението на Аталус II през 1159-138 година. Той е управлявал. На гръцки името Филаделфия всъщност означава братска любов и идва от голямата любов на царя към неговия брат Елменес II. Но името на този град е било променено няколко пъти. В благодарност към Тиберий, който помогнал за неговото възстановяване след опустошителните земетресения, градът възприема името Нео Цезарея, или новият град на Кесаря. По-късно пък името отново е било променено на Филаделфия в чест на Флавиус Веспасиан. Църквата в Филаделфия е била една силна и стабилна църква. Тя е втората църква, към която Бог не отправя критика. Той започва своето послание към тази църква последния начин. До ангела на Филаделфийската църква пиши: това казва святият, истинският, у когото е Давидовият ключ, който отваря и никой няма да затваря, и затваря и никой не отваря. Записано в Откровение 3 глава 7 стих. Бог тук се представя като всемогъщият, който има власт. Отваря или затваря врати, дава възможност или за наше добро ни ограничава. Той казва и става. И няма кой да провали неговите планове. Това послание продължава последния начин в Откровение 3 глава 8 стих. Зная твоите дела. Ето поставих пред тебе отворени врати, които никой не може да затвори, понеже като имаш само малко сила, пак си опазил моето слово и не си се отрекал от името ми. Тази фраза се повтаря при всяко едно от 7-те послания. Бог знае делата на църквата. Неговите очи като огнен пламък виждат всичко. Нищо не остава скрито. Нито доброто, нито лошото. Бог го знае и ясно заявява това. Но той не използва това свое знание само единствено да изобличава. Той вижда и добрите дела и отбелязва също така тези добри дела. Още в зората на човешката история Бог казва на един от синовете на Адам: ако правиш добро, няма ли да бъде прието? Но ако не правиш добро, грехът лежи при вратата и се стреми към тебе. Битие 4 глава 7 стих. Положението на Филаделфия също не било розово. И тя, както и другите църкви, преживявали гонения, омраза, опити за навлизане на фалшиви учения. Свободата и за проповядване и живеене според вярата, според Божиите принципи, вероятно също е била ограничавана. Но въпреки това, въпреки всички трудности и изпитания, въпреки малкото сила, която е имала, нейните членове все пак останали верни на Бога и на Неговата истина.
църквата продължавала да бъде една ярка светлина в тъмнината на греха и на езическите практики. И затова Бог отваря възможности пред тази църква. Врати за служене, врати за евангелизиране на хората в този град. В Откровение 3 глава 9 стих четем: ето, давам ти някои от онези, които са от сатанинската синагога, които наричат себе си юдеи, а не са, но лъжат. Ето, ще ги накарам да дойдат и да се поклонят пред краката ти и да познаят, че аз те възлюбих. Хората могат да оспорват, дори да оборят много от нашите аргументи. Могат да не се съгласяват с това, което казваме, но никога не могат да оборят или да отхвърлят един живот, посветен на Бога и на истината. Това, което правим, често пъти вика повече и по-силно, така че другите не могат да чуят това, което говорим. Въпреки преследването, въпреки проблемите, членовете на църква в Филаделфия са проповядвали не само с думи, но и с живота си. И Бог им обещава, че техният пример ще послужи за осъзнаването на онези фалшиви християнски учители, които се стремят да прокарат фалшиви учения в църквата. Гледайки живота на църква в Филаделфия, те ще видят и ще осъзнаят Божията намеса и водителството в техния живот. Ще забележат промяната в характера им, който с всеки ден започва да прилича все повече на Христовия характер. Ще осъзнаят, че Бог е този, който работи за и чрез тях, и те са в грешка. И в крайна сметка ще поискат, тези фалшиви учители ще поискат да се присъединят към верният Божий остатък, защото са осъзнали, че там е единствена истината. Посланието продължава в Откровение 3 глава 10 и 11 стих. Понеже си опазил моята заповед да търпиш, и аз ще опазя те под времето на изпитанието, което ще дойде върху целия свят, да изпита онези, които живеят по земята. Ето, идвам скоро. Дръж здраво това, което имаш, за да не ти отнеме никой венеца на живота. По-скоро в семинара, по-късно в този семинар, по-скоро ще говорим за това, което Бог е обещал за онези, които му станат верни, и неговата специална защита над тях в последните дни. Но това е Божие обещание. И това обещание е сигурно. В края на книгата Откровение Бог отново говори за едни затворени врати. В Откровение 22 глава 11 стих казва: който върши неправда, нека върши и занапред неправда. И който е нечист, нека бъде и занапред нечист. И праведният нека върши и занапред правда, и святият нека бъде и занапред свят. Тук Исус говори малко преди да се завърне втори път, за да отплати на всеки го според каквито са делата му. Какви са твоите дела, приятел? Вършиш ли онова, което е право пред Господа? Въпреки малкото си сила, стоиш ли верен за Бога, за Неговото свято име? Това е обещание и за теб, приятелю. Бог иска да ти подари всичко това, за което говори. Той не иска да попаднеш в групата, в която вършат зло и избират да изберат друг господар в живота си. Той иска да бъдеш от групата на онези, които са избрали да служат на Бога и стоят здраво на своето решение. Каквото и да става, каквито и трудности да преживяват, каквито и изкушения да имат, те, както стрелката на компаса, стоят на вярната позиция. Избират да служат на Исус. Избират да служат на техния Спасител.
Ако случайно не откриваш себе си в тази група, не се отчаивай. Все още има надежда за теб. Бог те призовава днес да вземеш своето решение и да влезеш в редиците на Господа и да устояваш това свое решение всеки ден и при всякакви обстоятелства. Какво ще бъде твоето решение, приятелю? Направи правилния избор. И ще бъдеш наистина благословен. Приятелю, ако това видео ти е харесало, дай един лайк нагоре, един палец нагоре, така ще ме подкрепиш и ще направиш моето видео да стане по-популярно и повече хора ще могат да го чуят, ще могат да се докоснат до тези истини. Подкрепявай, като се абонираш за канала ми и не забравяй да удариш камбанката, за да не пропускаш нищо ново, което качвам. Този път ще се видим след седмица. А до тогава бъди благословен, приятели.